Здравейте, мили хора! Включваме се от NP Music Production. Аз съм Алекс Нушев, тук сме с Константин Асенов. Ще ви покажем една продукция, върху която работихме последния един месец. Не се сдържах да не ви я покажа, защото микса е адски интересен, има много креативни неща, креативен начин по който записахме и не мога да не ви го покажа. Това е продукция по аранжимент на Милен Кокошаров, музика на Йосиф Цанков, солист е Велислав Стоянов, тромбон, диригент е Любо Денев на Симфоничния оркестър на Българско национално радио, т.е. Штрайха от Симфоничния оркестър на Българско национално радио. Чуйте малко. Това, което постигнахме, мисля, че е страхотно. Песните са "Не дейте губапите и звездите под жълтите листа", "Приказка", "Страстно обичам жените", това са най-хубавите шлагъри на Йосиф Цанков, "Танго фантазия", "Събота вечер", така. Чуйте малко, кое да ви пусна, например, малко от "Танго фантазия". Така нататък, чуйте малко с тромбон. Да, чуйте малко от "Страстно обичам жените". Чуйте малко от интрото на "Приказка". Мен това ми е фаворит, "Приказка". И така нататък. Сега, разбира се, за да се синхронизира всичко това, защото имаме състав ударни: Насето Попов, контрабас, Борис Таслев, пиано Милен Кокошаров, той е аранжор, Велислав Стоянов тромбон, и Симфоничния и Штрайх оркестър на Българско национално радио. За да синхронизира всичко това, ние имахме някои такива, да го наречем, технологични казуса, които, разбира се, ние много лесно решихме, но по-важното е да се погледне вътре в самия микс, защото за такъв тип музика, джаз и, да го наречем, оркестрова, особено и за комбинацията от тях, аз съм голям привърженик да се миксира с колкото се може по-малко процесинг, колкото се може по-малко плагини. И затова искам да ви покажа, тази сесия звучи толкова добре, защото е процесирана малко, тя почти няма процесинг. Да започнем от къде да започнем? Може би от Штрайха ще започна, защото той има най-малко неща. Ето го нашият Штрайх. В момента забелязвате, между, че целият албум е в една сесия. Това е едно изключително хубаво решение, което практикувам. За пръв път го направих така, пак по музика на Йосиф Цанков, албумът "Приказка", пак с Велислав Стоянов. Тогава реших всичко да бъде в един проект, целият албум, за да може всяко едно решение, за всяка една песен да бъде подложено на дискусия, дали да не бъде нанесено като корекция и на другите песни. И това, уверявам ви, ускорява смесването на един албум в пъти. Значи, представете си сега тук, ако имах 7 проекта,
И ако искам, примерно, да доложа реверба на снера или на пружината или на тромбона или каквото и да е, колко много усилия щеше да ми коста, ако имах 7 проекта. Ето го сега парчето "Не дей тъгува". Да се фокусираме първо върху щрайха, защото наистина има най-малко неща. Сега, разбира се, аз не направих снимки в БНР, не че се разбира, за съжаление не направих в Националното радио, но може би ще намеря снимки за това видео. Там има дека-3, което ние използваме основно. Имат широк halo left-right, които са омни. Те са от двете страни на залата. След това тръгваме с опорните микрофони. Първа цигулка, втори микрофон на първа цигулка, втора и така нататък, и така нататък, и така нататък, и така нататък. И стигаме до едни 4 микрофона. Тук последните два канала. Последни 4 микрофона, които са 4 халови микрофона горе над изпълнителите. И сега тук мен още на място ми беше съмнително как така има 4 хала, пък и още 2 омнита. Исках да бъда абсолютно сигурен, че всичко това е окей като фази. И за да мога да ги ползвам всичките, евентуално аз всъщност не ги ползвам всичките навсякъде, някъде съм мютвал. Вижте, някъде съм мютвал опорни микрофони и халови микрофони. Някъде съм решил, че или цапат, или добавят, как да наречем, фазова мърсотия. Това сега си го измислих. Но сега, ако слушаме само щрайха, вижте единственият плагин, който съм ползвал, и това е M-Auto Align. Няма нищо друго. Няма EQ-та, няма компресор, а тук в това парче няма и реверб. Сега какво прави този Auto Align? Той всъщност мери фазите на всичките канали и по някакъв интернален алгоритъм ги изравнява. Ето, вижте, някъде мести с до 3 милисекунди, някъде не е местил тракове, някъде мести така, тук показва разстоянието, с което мести, в футове и в метри. Виждате ли? 65 семпъла, 65 семпъла. И сега да чуеме щрайха с и без този M-Auto Align. Това е единственият плагин, който съм ползвал на щрайха, който звучи толкова велико. Няма нищо друго. Всичко е въпрос на баланс. Балансът на щрайха е правен тук от гейн. Значи виждате ли, ето тук от самите обекти съм сменял гейна, не съм ползвал автоматизация, защото така в този контекст би било по-лесно. И тук съм намалявал гейн и така нататък. Още повече, че ние сме монтирали щрайх и всяко едно парченце пристига от различни тракове. Искаме да чуеме с и без M-Auto Align. Сега да чуем без. Сега да чуем пак с. Да, трябва да сте в много добри условия, за да може да го чуете, но особено в ниския щрайх. В ниския щрайх се усеща това, тази загуба на ниски фреквенции. Значи, ако слушате това видео на телефон, нямате шанс да го чуете това. Но в хубави студийни условия много ясно се чува, че ниския щрайх, както и на слушалки, вероятно бихте го чули, че ниския щрайх, чели контрабаси, както и в халовите микрофона, губят, как да го наречем, ниска енергия в ниските честоти. Дайте да проверим тук какво се случва. Това е много удобно място да проверим, защото има много хубав дълбок контрабас. Слушайте. Така, да го чуем без M-Auto Align.
Тук се чува ушевадно. Слушайте сега контрабаса. Слушайте ниския штрайк въобще, с и без. Пускам ви го пак с M-Auto Line, да чуете колко коректно коригира всички фазови различия между многото микрофони, защото тук са много микрофони. Те са something like 24. Да, 24. С опорните микрофона са 24. Така, и слушайте сега без M-Auto Align. Дълбочината в контрабасите я няма. Това означава, че M-Auto Align в случая единственият плагин, който ползвам върху штрайка. Показвам единствения. Няма нищо друго. Няма EQ, няма компресия, няма нищо. Използвали сме естествената зала на Българско национално радио такава каквато е. И тя звучи фантастично. Няма нужда да преоткриваме топлата вода. Но този плагин с корекцията на фазите всъщност ни дава сигурност, че ще имаме цялата честотна палитра в всички микрофони. Разбира се, тук за штрайха още много бих могъл да говоря, но видеото ще стане твърде дълго. Аз не искам дълги видеа в нашия канал. Сега да преминем, например, към пиано, защото и тук няма нищо. Нищо. Няма нищо. Така, това е пианото, което Миленко Кошаров си е свирил вкъщи. Той се предполага, че той е с семпли, които той самия харесва, с реверб, който той харесва. Приемаме го това като даденост и не пипаме. Ето вижте, няма нито един плагин. Малко сме добавили short reverb, кратък reverb. Вероятно е с автоматизация. Това вероятно Милен си го е поискал, между другото, защото аз ми харесваше и без него, но така или иначе всъщност пианото няма нито един плагин, освен има една връзка с тромбона, един track spacer, който прави автоматизирана връзката между тромбона и пианото, така че когато тромбона свири, пианото в високи среди и по-точно казано в мид частта на звуковата картина, в средната част, създава място на тромбона. Какво се опитам да обясня? Пускам тромбон и пиано заедно. Когато тромбона свири, автоматично в мид частта, пианото в високите среди, така е настроен този track spacer в mid-side режим. В mid-side режим означава, че тази sidechain връзка работи само върху мид частта. Когато тромбона свири, пианото в средата, в панорамата, в този смисъл среда, на панорамната среда, в високите среди бива потискано. Пианото е потискано от тромбона и така те заедно винаги са в частота. Това са пиано и тромбон заедно и в контекст. И всъщност тази концепция е супер, защото така тромбона, изрявайки пианото, чисто като спейс, като място, винаги стои по-близко до штрайха някакси. Пианото отива малко повече към джаз триото, което е и добър ефект. Сега да видим барабани и бас. И при тях има много интересни неща. Едно от тях е, че така наречените AB микрофони, са само AB микрофони, са записани с Austrian Audio, обаче в режим и предна мембрана и задна мембрана. Т.е. на всеки от тези Austrian Audio сме записали и двата канала, което означава, че ние сега постфактум
можем тези AB микрофона в нашето помещение, тук в ANP Music Production, можем мултибандово да коригираме помещението, т.е. сега е настроено на кръг, но бихме могли да го направим и кардиоид, може да го направим и хиперкардиоид, може да го направим и както си искаме. И то във всеки от тези 5 банда по-отделно. В случая ние сме избрали кръг. Сега няма точно това да ви показвам, защото това не е толкова интересно, само чуйте как звучи помещението и барабаните на Наско Попов. Това е само АБ. Само АБ микрофони в позиция кръг. Само AB микрофоните в позиция кръг. И разбира се, след двата AB микрофони слагаме M-Audio Line, който всъщност е линкнат, свързане с останалите микрофони на цели барабани. Сега ето как звучат всичките. Всичките барабани звучат ето така. Не знам дали забелязвате, че Tom Top и Tom Bottom, освен че имат гейт, и нямат EQ. Incredible. Не съм слагал EQ на томовете, това е супер яко. Значи EQ имаме само на Snare Bright, имаме такъв канал, който е Snare Bright. Има парчета, на които с Милен сме поискали по-светъл барабан и там на долния микрофон на пружината сме добавили такъв огромен EQ Boost от Kirchhoff EQ. И на касата имаме един лек envelope shaper, който обира релиза в ниските честоти. Ето го. И няма нищо друго. Има гейт на томовете, за да не зацапват. И забележете, има по 2 плагина M-Audio Line. Виждате ли? Защо са 2? Тъй като има том 1 топ и том 1 bottom, както и том 2 топ и том 2 bottom, вероятността да се дефазират този микрофон спрямо този и този срещу този е 100%. Значи те почти винаги са в противофаза. И затова имаме един M-Audio Line, който веднъж изравнява томовете един спрямо от друг като фаза. Изравнява ги. И след това имаме втория M-Audio Line, ето го, който изравнява вече спрямо целия сет да бъде офазено, разбирате ли? Ето той тук е обърнал фазата на това нещо. Не знам сега дали би имах време да ви пускам с и без M-Audio Line, защото ми се ще и тромбона да ви покажа как е записано и какво се случва, но в случай на интерес бих ги ви показал с и без. Ето как звучи насенцето с всичките микрофони офазени, подофазени, разбирайте, че са с плагин, който коригира фазовите различия. Сега аз лично в оверхеда бях направил един буст само в сайда, нещо, което аранжора Милен Кокошаров не хареса, затова това го махнахме и всъщност харесахме да дадем дълбочина на оверхеда в мид канала, в центъра и в мид и в сайд, мисля, това е мид и сайд, сумарно да изрежеме някои такива ниски среди, които и те са между в динамичен режим е еквилайзера. В този динамичен режим тези честоти изчезват само когато, изчезват когато са в повече, айде така да го кажем малко на по-прост език, макар че сега не е нужно да използвам прост език, защото предполагам, че ме слушат колеги. Страхотно звучат барабаните. И стаята е жестока, и барабаните са супер, и насенцето свири супер. Така, отиваме на контрабаса на Таслев. Вижте колко много микрофони имаме тук. Имаме боди записано с електровойс, това е личния микрофон на Таслев, който той си харесва. Имаме боди записано с HexLS, AKG, HexLS.
който си е наш тук в студиото. Записали сме го, вероятно сме сложили долу на двата F. Имаме горе сложен един вероятно аудиотехника 2031 пръщетата, за да имаме да го имаме това. Записали сме DI, който DI тук му свърши батериите, не можехме да ползваме този трак тук, но за целия албум имаме DI. Ето го. Това звучи много гадно, разбира се, обаче тук тайната е, че сме сложили супер много компресия на този DI. Вижте колко много компресия има. Това е може би най-процесираният трак и това е DI-а на Таслев. DI-а това е всъщност пиезото, което е сложено в контрабаса, което ние записахме с DI Box. Защо обичам толкова да компресирам DI-а? Това и на китара го правя много често. За да може, когато се пусне с непроцесирания сигнал на всичките микрофони, да бъде идеята е хем да звучи с динамика, хем да звучи изравнено и това усещане се получава точно от това, че DI е свръхкомпресиран, а микрофоните са оставени да плуват. Това нещо по-интересно има тук при баса на Таслев, е, че при него също записахме с Аустрия. Чуйте стаята как звучи отдалеч и пак с този Polar Designer. Сега ще ги отворя двата. Ето ги двата Polar Designer, все още не съм ги отворил, добре единия и втория. Така. Какво се случва тук и защо сме записали това AB? И дали въобще не е нужно? Нужно ни е, защото в партитурата на много места Милен така е подредил фактурата, че контрабаса на Таслев, т.е. така наречен джаз контрабас, се дублира с контрабаса от симфоничния оркестър. И тук какъв подход е? Аз това го знаех предварително, защото този албум вече го бях смесвал във вариант за софийски солисти. Аз това го знаех. Исках да имам този AB вариант, така, с възможност да сменям Polar патърна, за да може там, където Таслев дублира контрабасите на симфоничния оркестър, да мога да използвам повече евентуално директен сигнал. И обратно, където имам нужда Таслев повече да плува, да използвам повече AB. Тоест да използвам повече стаите. Вижте как звучи стаята. И сега с всичките микрофони. Забелязвате ли как от това, че DI е свръхкомпресиран, го има това готиното изравняване, много гот. Си има един постоянен състейн, който държи консистенцията на бас и пак забележете, има само една честотна върху XLS-а, върху този микрофон, а също и върху електровойса. Има динамично EQ. Което ограничава ето тези най-боботещите субниски. И тук тези с Милен сме преценили, че са леко неприятни и сме повдигнали презенса, така че да може баса на Таслев да пробие над цялата тази амалгама от звук. Експериментирали сме и с Airbus, но вероятно не е харесало, затова сме го байпаснали. Така и разбира се, на баса на всичките канали има M-Auto Align, което ни помага да сме сигурни, че при 5 канала бас всичко ще бъде в фаза. Ей, тук е интересно да го чуем с и без. Чувате ли, като махнем Auto Align и на Таслев все едно сме му запушили носа? Слушайте. Чуйте сега с фейс корекция. Всички частоти
са на място, още повече ние ползваме и Spectral Phase Compensation тук в цялата схема. И така, и всъщност горният микрофон, който е до лявата ръка на басиста на Боби, няма никакви корекции. DI също няма никакви корекции, освен тази компресия, за която говорих. И AB-то на стаята няма никакви честотни и динамични корекции. Всичко е оставено натурално. И може би някой ден ще се върна на това видео да направя нещо по-подробно. Супер. И бързам да ви покажа и тромбона как е направен. Тромбона има малко повече плагини, но те всъщност са, защото тромбона записахме в MIDI-Site, пак с Austrian Audio. Имам първо един плагин, с който лекичко понякога ми се налага да коригирам гейна между MIDI и Site. Тук специално на това парче не ми се е налагало. След това имам MIDI-Site енкодер на Voxengo, който е в режим inline, т.е. имам пак един pre-gain control и post-gain control съответно на mid. Извинявайте, това е mid-pan и side-pan. Искам да кажа, че имам първо един pre-gain control и имам един post-pan control, което страшно ме кефи, защото могат по този начин. Това особено съм го ползвал, когато записвам много брасове. Мога да го поставя наистина в звуковата картина, така че хем тя да има стейдж, да има фокус. Ето, фокуса в лицето на mid канала и пространство в лицето на side канала. И следващия плагин е Kirchhoff EQ, който всъщност реално автоматизирали сме някакъв презенс тук. Виждате, че има 1 децибел буст и разбира се high pass филтър, не можем без него на тромбона. И имаме Airvox, защото мисля, че тромбона е най-близко до човешкия глас. Това е компресор оптимизиран за глас, но мисля, че тромбона е много близо до тази характеристика, защото особено където Вили свири тихо, Airvox дава въздух, дава те му викат breathe, в смисъл дава този дъха на тромбона излиза много готино и мен това много ми харесва, че Airvox не се усеща толкова компресията, колкото всички неща, които би могло Airvox да подобри на тромбона, както би го направил върху гласа. И това е, тромбона е с тези. Сега защо съм го записал mid-side, а не например с директен микрофон и рум микрофони, защото така върху един трак е много по-удобно да се манипулира и да се едитва, и в същото време пространството контролирам с mid-side контролер, което е супер яко, защото ето вижте само тромбон. Вижте колко интересно е поставен пространството. Вижте, ако махна сайда. Сега ще махна и ревербите, за да чуете наистина сухо как би звучал mid и side. Чуйте сега само mid без реверб. Чуйте сега само сайда. Само сайда, това е стаята. И чуйте ги сега заедно и го чуете в контекст. И с... И така е много яко, защото за всяко парче всъщност по-отделно мога да контролирам колко да е фронт, колко да е in front и колко да е в back, в смисъл да отива назад или така, регулирайки само това пространство, без да се налага да правя кой знае какви волюм автоматизации. Добре, пускам това парче да се върви до край и при интерес с Косио ще направим още видеа. Тази продукция е адски интересна. Много интересна.
и можем много неща да кажем за нея. Постпродукцията по нея работихме Коси Асенов и аз, Алекс Нушев. Пускам ви това парче да го чуете до края.